Здравейте, казвам се Силвия Георгиева, изпълнителен директор съм на Националното сдружение на общините в Република България. Това е неправителствена организация, в която членуват всички 265 български общини. В Албена се намираме в момента за нашата традиционна годишна среща на местните власти, в която тази година имахме над 700 участника. Ползвам случая да благодаря на нашите партньори от Албена АД и от курортния комплекс за дългогодишното партньорство. За 10-ти път провеждаме нашето най-голямо годишно събитие в комплекс Албена. Всъщност това мога отговорно да кажа, че е единственото място в България, където могат да бъдат проведени конферентни събития от такъв мащаб. Затова и ние вече за 10-ти път правим тук нашето събитие. Комплексът предлага отлични конферентни условия с голям брой конферентни зали, напълно технически оборудвани, с всички удобства, както за организаторите, така и за участниците. Нашето събитие е едно от най-големите събития като брой участници в България, като разнообразие на участниците. Винаги имаме широк кръг гости, високопоставени представители на централната власт, президент, министър-председател участват в тези събития. Един от плюсовете на Албена, освен добрите конферентни условия, е и високото ниво на сигурност, което предлага за участието на такъв тип събития с много високопоставени участници, предоставянето на всички условия за сигурност и изисквания на сигурността. Изключително иновативен е комплекс, всички зали са много добре оборудвани с модерни технологии. Екипа, с който работим вече дълги години в Албена, е много гъвкав, мотивиран и отговаря на нашите най-високи изисквания. Мога да кажа, че за събитие от такъв мащаб организацията е сложна, изискванията ни са много, държим много на качеството и получаваме много добри условия.